А пък накрая, как така, се оказахме все отлични. В 8 клас пубери истински бяхме, в коридорите викахме, тичахме, дивяхме. Опознахме се малко по малко, за избора на клас не използвахме думата жалко. Така помежду си паснахме, че на Балкана играта си разказахме. Неусетно мина 8 клас, 9-ти подаваше се палаво пред нас. Криво лего с усмивка с тъга, влизахме в част тетрадка и химикал в ръка. Но да не си помислите, че пишехме, това е само за заблуда. Учихме само по принуда. Абе както и да е, 10-ти клас дойде, пак старите познати. За час закъснявахме като най-големите тарикати. Класничката, клетата жена, с какво заслужи тази съдба? Бележки от всевъзможни доктори и носехме, но и нахални бе, защитници просихме. А най-де, мина и това, 11-ти клас със специални предмети и внесени на леда. Чепи, нока, гър, помислихме се, е сега средаха ни в газа. На контролите къде умело, къде не, приписвахме твърдочасията, домашните дописвахме. Практиката на полигона малко не произмори, но пък за това изяждахме много труден. И така,
Забавно или не, 12-ти клас неусетно си дойде. За последния път на двора се строихме, сълзите умело си прикрихме. Искаме или не, съдбата ще се опита да ни разгони, но това почти нищо няма да промени. Обещаваме си да се пишем и звъним, заедно щастието си да споделим. Събирания мъхор да организираме, докъсно танцуваме и да не се прибираме. Ако някой спадне в беда, 26 човека да ме доведат ръка. И винаги, винаги да си спомняме за 5 годишната мелатония, която всъщност бе това прекрасна, с усетки позитивни емоции и история. Следва сериозната. И понеже никога не ни остава време да си кажем всичко, което е трябвало да кажем през годините. Понеже времето лети бързо, а хората отидат от живота ни още по-бързо. Сега използвам този момент от името на целия 12-ти Б да кажа едно последно благодаря на всички хора тук. На директора и учителите, които дадоха толкова много за професионалното ни израстване. И най-вече за онези, които пронесоха за духовното и емоционалното ни такова. Без значение от всичко, вие също ще останете част от нас. Благодарим ви и винаги ще ви бъдем признателни. И след като тази година решихме да бъдем истински, това е символиката на песента, с която се появихме преди малко, не е редно да спустим нищо. Затова сме напусели няколко думи за онези, които някакси все не ни харесваха, не ни дълцениха или бяха прекалено критични към нас. На вас благодарим също, просто защото ни научихте да се борим, да разминаваме себе си или просто да продължаваме напред. Благодарим ви! Относно класната ни, госпожа Мишева, за нея каквото и да кажем, каквото и да направим е твърде малко. Тя беше наша втора майка в продължение на 7-5 години, а това не може да се обере в никоя реч. Госпожо, нашата история с вас продължава винаги. И съвсем откровено да ви кажем, не може да си купим никакви неща и никакви спомени. Затова ви благодарим, че бяхте с нас през тези 5 години. Обичаме ви! На този ден всички се събираме да отпразнуваме успешно реалната през последните 5 години. Да благодарим на учителите за търпението, битите ни знания чрез тях. Към всички, нашият апел към всички ученици е да не чакат да вземат място, за да изкажат уважение и благодарност, а да го показват ежедневно. С този клас ние станахме като семейство и всеки ден не се търпяхме, а нямаме търпение да се видим един друг. И искаме да благодарим на всички от училището, от директорите, до чистачите, до който да е, които направиха наистина това едно предучение. И че участвахте и кабинетите за изграждането ни като личности към по-добро. Моля за да повяда госпожа Таня Каралешова. Тя е един от хората, които някакси остават в сянка. Ние сме подготвили един малък жест на уважение. Елате го пожи! Здравейте на всички от неделска професионална магнитация и на всички, които други са отделили време, ще се зададат да ми гледат.
Недоспали, уморени, но съвета в ръце, 4 години крачихме към СПГ. Място не е особено любимо, но оставило нас нещо значимо. Много други са ученици, но сякаше за нас от нас бяха най-големи мъченици. Вече обръмдъщи, претенциозни, за част на късмети, но пък с таланти и безброй на дарени. Певци, танцори, уструмци, вече, класацията за отсъствие бяхме най-напред. След това се ставаха добри и сполучливи, при изпитване само ставаха доста мълчаливи. Милата в класа, умело следи атакувахме, събиране на бележки и бележници, трудно практикувахме. Тези 4 години минаха тъйно усетно, в моментите на гняв, за нас остава нещо мимолетно. Осъзнаваме сега колко голяма е била наградата. Новото начина, не от училището, а от водите ни без градата. Уважаеми господин директор, скъпи учители и ученици, на усетно имаха 4 години, които прекараха в Земеделската гимназия, година и мина, в който трябва да се разделим. До всичките тези години да се признае много-много не ми се учеше, вярваме със едно изключение. Повече тропахме по масите и пеехме песни, отколкото записим и четем. Често отсъствахме от училище, резултатите са на лице. Останахме едва 13 ученика. Въпреки всички неприятности, които се даваха на нашите учители, особено и на класния ръководител, сега се извиняваме на всички, простете нашите грешки. Те са неволни, в тях нямаше никакви лоши помисли или никаква злоба и са направени от незнание, замислене за последствията и неопитност. Пожелаваме на всички здраве, на смех, щастие и добро, дано намерим желаната реализация в живота. Приятели, които днес напускат училище, най-вече здраве, безброй хубави мечти и неугасващ огън в очите и сърцата. И не забравяйте, за да можем винаги да вървим напред, трябва да помним откъде сме тръгнали. Битва 2016 година. Готови ли сте? Come on.